разбра. Как разбра? Магията е хубаво нещо, но се пристрастяваш лесно към нея. Защо не ги пожела? Как успя да ми устоиш, а аз не можах? Гориш от желание да бъдеш невидима. Антони, знам, че като мой слуга никога няма да ме разочароваш и би жертвал живота си, за да ме спасиш, но не искаш ли да положиш официална клетва за вярност? Ясно е, че съдбата ни събра. Моята е да управлявам четвъртото кралство. Каква е твоята? Незначителен човек като теб пак може да играе голяма роля в спектакъла. Дори тя да е да задоволява всяка моя прищявка, докато съм куче. Какво беше това? Нищо. Риба. Настоявам да си вървите. В четвъртото кралство е забранено за тролове без съответното разрешително. Нарушавате споразумение между девете кралства. Затваря си устата. Ако не си тръгнете незабавно, ще уведомя принц Уендъл да изпрати войници. Обявявам война на четвъртото кралство и предизвиквам принц Уендъл да се изправи срещу мен до 7 дни. Или ще провъзглася кралството му за мое. Ставайте! Събудете се! Поредният прекрасен ден в четвъртото кралство. Добре ли спа? Не, заспах преди час. Трябваше да легнеш под звездите с мен. Беше невероятно. Много си красива сутрин, напръщяла отпред и прелестно отзад. Ей, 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 ей! Какво? Не говори така за дъщеря ми. Как Тони? Не мога да се спра. Животинска страст. Просто стой далеч от нея. Имаш криминално досие. Как да стоя далеч от нея на тази малка лодка? Може да се сблъскаме във всеки момент. Стига си говорил за мен, сякаш не съм тук. Слуга, трябва да се кача горе. Вземи кофа и лопата. Първо не съм ти слуга. И ако мислиш, че... Майчице! Какво е това? Що за странна риба? Златна риба от златната река. Дали е вълшебна? И още как! Превръща в злато всичко, до което се докосне. Какво е това? Внимание! Счупете стъклото само при финансова криза. Вижте това. С пръст в моята уста бръкни и на юг се обърни. Тогава нещо докосни и няма да повярваш на своите очи. Ще изплуваш от калното блато, а всичко навред ще е злато. Наистина ли превръща всичко в злато? Определено, но налага ли се да превръщаме нещо в злато? Не, но златото си е злато. Собственикът на лодката не е глупак. Вероятно сега тъне в разкош, в някой дворец има купчина злато в двора си. Всичко, което пожелае. Да не я пипаме, Тони. Да я оставим. Да, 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 да не я пипаме, Тони. Какво си мислиш, че правиш? Имахме сделка да ти дам половината кралство на Уендъл в замяна на помощта ти.
Не си ми дала нищо, откакто те освободих. Важно е коронацията да протече по моя план. Ако останеш в кралството на Уендъл, ще провалиш всичко. Ще се разрази голяма криза. Какво значи разрази? Напусни Бобовград и се върни в кралството си. Иначе ще провалиш всичко. Ще видим. Между другото, как са децата ми? От интелекта и смелостта им направо ми спира дъха. Да, наглеждай ги. Искам да се върнат невредими. Имай търпение, Ваше Величество. И ще ти поднеса кралството на Уендъл на тепсия. Но аз съм гладен сега. Идиот! Огледалце, я кажи, защо още не си намерил Уендъл? Уйде, но не ги виждам. Кого? С Уендъл има още трима. Един може да говори с него, а друг може да те нарани. Сега пътуват по реката към нас, но без да знаят. Покажи ми! Покажи ми! Не мога! Вълкът е с тях. Намери го. Накарай го да говори с мен. Магията на братя Гип е безполезна. Гребете по-бързо. Я млъквай, гребах цяла нощ. Ти млъквай. Я стига си си ял въшките. Не ги дъвча, само си ги държа под езика. Стига си дрънкала, греби по-бързо, по-бързо. Вижте, вижте там. Книга. Жени, които обичат мъже. Които мразят жени. Много хубаво. Долчо, правиш ли нещо за вечеря? Да. Да. Само да се издокарам за Вирджиния. Здравей, Вълк. Махай се, остави ме на мира. Обеща да ми се подчиняш. Не. Да. Аз те контролирам. Не. Защо не мога да видя спътниците ти? Каква магия е това? Магия? Има ли някаква храна? Не, не, не съм говорил с никого. Приготвях вечеря. Къде е? Май... Знаеш ли какво? Рибке, рибке. Ей, ей. Ще изплуваш от калното блато, а всичко навред ще е злато.
Хало? Ехо. Пръстът на богатството. Татко, добре ли си? Причу ми се нещо. Почиствах и без да искам щупих стъкло. Пъхна ли си пръста в рибата? Всъщност... Да. Не се тревожи. Сега сме богати. Сами сме си банка. Знаеш ли какво? Мога да превърна цялата лодка в злато. Ще потъне и всички ще се ударим. Права си. Ще потърся нещо подходящо. Когато се здобием с купчина злато, ще ми бъдеш благодарна. Ще ми бъдеш благодарна. Да! Трябва да намеря кокъл. Костица. Месце. Трябва да намеря кокъл. Господарката не ми дава кокали. Ще открадна няколко. Ще ги скрия под чаршафите и ще ги изям, когато тя си легне. Трябва да намеря кокали. Стани. Изправи се. Страх ме е. От какво? Да не падна. Много е високо. Не може ли на четири крака? Знаеш ли кой си? Може ли бисквитка? Не си куче. Ти си принц Уендъл. Владетел на четвъртото кралство. Принц Уендъл обича бисквитки. Облечи се. Имаш цял живот да се учиш преди да те коронясат. Трябва да демонстрираш храброст, лоялност и интелект. Няма да е лесно. Какво има? Нищо, нищо, просто странно усещане. Вижте, вижте! Лодката на жълтко! Акостирала е там! Пази се от пръста. Там. Антони, става нещо странно. Имам чувството, че съм двама души едновременно. Какво? Трябва да отида в онзи замък. Защо да ходим в онзи стар замък? Да последваме жълтко. Ето го там. Не, сигурен съм, че човешкото ми тяло е там. Чакай! Боже! Принце, върни се! Върни се! Какво му стана? Принце! Не можем да го последваме. Но... Да намерим жълтко и да си върнем огледалото. Добра идея. Остави го. Добре. Да, добре. По-бързо! Не мога по-бързо, ръцете ми кървят. Ръцете ми кървят! Мътните да те вземат! Мъкнете и двамата! Ето го, разрушение замък! Трябва да се явим при кралицата. Отлична идея, карай към брега. Жълтко беше тук цяла сутрин. Тръгна си преди половин час. С останалите неща от лодката? Да. Кога ще се върна? Няма.
Размени лодката за моя кон и каруца. Направих отлична сделка. На къде тръгна? Каза, че ще мине през гората. Ако побързате, ще го настигнете. Добра идея, да тръгваме. Хайде. Чакайте малко. А принцът? Нека се оправя сам. Сърцето ми се къса, но трябва да намерим огледалото. Сам каза, че е бил много досаден. Да, знам, но... Виж. Какво? Чувствам се виновен, че го изоставям. Не е избягал случайно. Ще изгубим огледалото. Татко. Чакай, чакай. Дайте ми 15 минути. 15 минути. Докато чакаш храната, си дръж езика в устата. Вулгарно е да го плезиш постоянно. Умирам от глад. Къде ми е купичката? Ще получиш прекрасна храна. Но след като се научиш да използваш вилица и нож. До тогава ще гладуваш. Искате ли нещо за пиене, ваше величество? Купичка вода. Чаша вода. Принцовете не пият от купи. Чаша вода, моля. Искаш ли нещо друго? Вълнената си топка. На масата не се играе. Ваше величество, троловете са тук. Упражнявай се с вилицата и ножа, а след 10 минути ще дойда да те изпитам. Вилица, нож. Сигурен съм, че съм тук. Трябва да съм аз. Подушвам се. Ти съм аз. Ти. Аз съм. Ти. Аз. Ти. За Бога. Да, добро куче, добро куче. Искам си четирите крака. Ако успееш да ме докоснеш, ще развалим магията. Хайде, глупаво куче, протегни се. Чакай тук. Не ме чуваш, но ще доведа помощ. Ще се върна след малко. Не мърдай. Къде е принц Уендъл? Да, принц Уендъл. Изпратих ви да го доведете. Благородна мисия за всеки трол. Тогава къде е той? Идиоти! Говорих с огледалото си. Принц Уендъл е много близо. В момента пътува по реката. Това се казва късмет. Намерете го! Ако пак се върнете без кучето, ще ви накарам да си изядете сърцата. Проклятие! Размина ни се доста леко. Принце! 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 Антони! Принце, открих се! Внимавай! Внимавай! Оставете го на мира! Той е просто куче, страхливци! Тони! Татко? Тони! Тони! Татко! Слава Богу, че си добре. Намери ли принца? Добре ли си? Победих троловете. Браво! Това е добрата новина. Има лоша новина? Дали лоткарят има длето?
Каква точно е лошата новина? Ами... Мисля, че ще го отделим доста лесно. Ханс, ловецо. Викали сте ме, милейди. Нито вълкът, нито троловете хванаха кучето. Търпението ми се изчерпва. Сравнени с вас, те са нищо. Защо не ги виждам в огледалата си? Нещо замъглява образа. Те са близо. Вече не са в реката. Ще навлязат в гората ти. Ще ги намеря. Никой не може да избяга на ловеца. Всеки аспект от живота ми е ръководен от стремежа към щастие и самоизява. С всеки изминал ден ставам нов и по-добър човек. Чувствителен към нуждите на жените. Вслушвам се в емоциите си, наясно съм със себе си. Добре. Намерил съм душевен мир и покой и контролирам всичките си желания и... Тони! Ще съсипеш бекона! Надушвам изгоряло! Бекон! Чувствам се ужасно. Виж го! Станала е неприятна грешка заради златното кутре. Можеше да се предвиди. Но аз го убих! Магията може да се развали. Не се тревожи. Наистина? Не го казваш просто така. Май го казвам. Ще пробваме тест за внимание. Хайде! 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 Донеси! Донеси! Не е смешно. Ако продължим, ще стане смешно. Защо сте още тук? Казах да се приготвите. Правим сандвичи. Правим сандвичи. Огледалото се отдалечава всяка минута. Изгубим ли следата, никога няма да се приберем. Вирджиния, за закуска има бекон, но обожавам бекон на рано сутрин. Малки прасенца, вирналина, вити опашленца. Бекон, бекон, цвърчащ върху на горещен тиган. Печи го, пържи го, вари го, целият лъпни го, схрусни го, дъвчи го, глътни го, около пиле уви го и наслади му се игриво. Да го довършим по пътя. Чакай, чакай малко, Вирджиния. Вирджиния, чакай, чакай, Вирджиния. Чакай, Вирджиния, какво виждаш? Много дървета. Не, не виждаш нищо. Всичко се е променило, докато си спала. Например? Виждаш ли тази поляна? Да. Около полунощ по нея притича язовец. 2 часа по-късно лисица надуши следата, но се оплаши от нас и се скри. 30 минути след това се появи друга лисица. Този път млад ядър мъшкар. Явно е похапнал, защото не го видях да се връща. Виждаш ли там, където пръста е разорана? Една шумна дива свиня душеше наоколо. Не знам как не си се събудила. А точно пред теб има дупка на картица. А ето там Елен и Кошута се любуваха на изгрева с мен. Да не споменаваме за купищата зайци, невестулки, фазани и онази сова. И ти не си видяла нищо? Ето, че ти ми разказа. И още как. Ще тръгваме ли? Тони!
Аз съм бедна старица. Дайте ми малко храна. Съжалявам, останаха ни само 6 сандвича с бекон. Добре, господине. Работя само с благотворителни организации. Млада госпожица, дайте ми малко храна. Моля. Ето, това ми остана. Вирджиния, много си ме кошава. И нежна. Ей! Тъй като беше много мила, ще ви науча на един урок. Вземи тази пръчка. Счупи я. Сега тази. Сега събери трите и се опитай да ги счупиш. Не мога. Това е урокът. Определено си струваше сандвича. Когато учениците са готови, учителят се появява. Не си учила в моето училище. Извинете, да сте виждали Джуджеска, Руца? Рано сутринта. Пое по пътя през гората, но вие не дейте. Трябва да заобиколите. Чакай! Само този път е безопасен в гората. Не и за вас. Някой ви преследва и иска да ви убие. Чакай, как така иска да ни убие? Един човек контролира гората. Ловецът. Чух, че служи на кралицата. Едва ли ще очаква да се отклоним от пътя и да поемем през гората? Защо? Само глупак би навлязал в омагьосаната гора. Да не го оправим. Добре, от сега нататък. Аз ще водя. Не се отклонявайте. Чакай, аз